Дават ми към 250. Как си, приятелю? Супер. Колко пари ти даваш на ден за храна? 10 лева нещо сорт. Ти си спортист, предполагам. Да. Да познава баскетболист. Да. Как се храни един спортист? За закуска обикновено ям паржола там или яйца, зависи. За обяд нещо малко, не е толкова наяждащо, и за вечеря гледам горе супа, салата, пак нещо малко по-здравословно. Дават ми към 250 на месец. Махнем съботите и неделите, стават 22 дни, значи горе-долу около между 10 и 12. Сега ще напишете в коментарите, че не сме математици, ама аз съм инфлуенсър, той е баскетболист. Аз ще ти кажа, че можеш да спечелиш чисто нов iPhone, само ако последваш TikTok профил на Elite Foods, и като стигнем 50 000, един от нашите последователи ще спечели iPhone. Какъв беше? Чиста 16 ли iPhone? iPhone 16. Какво по-хубаво? Даже аз ще участвам, ама не им казвай.